ce să stipă parașut. Va se o plana, sârle, sârleș. Sedmi, 2011 година. След малко видим водопад. А горе се вижда Корвач. От Сърлеш до Корвач зимата. Посока. Качката. Аз искам пътечка.
Batida. Acho que ainda tira do Vodopada. Olha a crosta. Super crosta. Пътечка на къде водиш? Обратно. Обратно на пътечката. Аз съм обратно посока. Ето една къщичка, тя е скрещната. Моята скрещна къщичка. Up.